Събитие. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк жива вода. Брой издания 4. Място. Балканите, България, град Хисаря. Време. От 4 до 8 юни 2015 година. Организатори. Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисаря. Цели. Осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Единни в каузата за мир и приятелство между народите. Обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите!